какво ден се завръща след рекламите. Връщаме се обратно в студиото и ще продължим една тема от минало, от преди два дни някъде, която коментирахме. Става въпрос за реформата в начина, по който се изчислява такса смет за гражданите и юридическите лица. Въвежда си системата. Колкото повече замърсяваш, толкова повече да плащаш. Сега в студиото е Емил Георгиев, консултант по кръгова икономика и зелен маркетинг. Здравейте. Здравейте. Господин Георгиев, първо, защо е нужна тази реформа? Кому е нужна? Откъде идва цялата тази промяна? Ами вижте, сегашната система е на първо място тежко несправедлива. Такса смет се определя на база на данъчна оценка на вашия имот. И ако вие сте сам човек, който живее в по-голям апартамент в центъра на един град, ще плащате много повече от многодетно семейство, което замърсява много повече, което обаче живее в по-малък апартамент в края на града. Това нещо не може да продължава. От една страна, от друга страна, в момента бизнеса поема огромната част от тази такса, което също, нали, не трябва така да продължи. Освен това, това е един много голям стимул да започнем да преосмисляме начина, по който ние управляваме нашите отпадъци, да започнем по-малко да потребяваме, по-малко отпадъци да генерираме, да мислим повече за повторна употреба и да мислим за рециклиране и за компостиране. Звучи чудесно, но каква ще бъде цената на този по-качествен начин на живот и по-чиста среда? Ясно е, че юридическите лица ще започнат да плащат най-вероятно по-малко, имайки предвид, че в момента поемат по-голямата тежест. Какво означава обаче това за домакинствата? Мисля да започнем от там, че това са ни прекрасни намерения, които ние всички много искаме да се реализират, но и това ще стане със сигурност един ден. Но някога. Сега, особено в краткосрочен план, ние ще имаме един много бавен и много мъчителен процес. Аз не казах на нашите зрители, става въпрос за желание директивата, европейската директива или регламент да бъде въведен от началото на 2025 година. Вижте, ето ги фактите. За първи път промяната в закона за местни данъци и такси, тази промяна се появява през 2013 година. Значи това са близо 3 мандата, в които общините отлагат и отлагат въвеждането на тази реформа. Има защо да не бързат. Нали, това, което те в момента получават, нали, от тази такса, са това е един сравнително висок приход, който е постоянен, който е прогнозируем и който те могат да харчат както намерят за добре. Защото си остават в общините. Да, тук не става дума за корупция, но става дума, че законът им позволява тези приходи да отиват срещу разходи, които не непременно са свързани с поддържане на чистотата на града или на управлението на отпадъците. От друга страна, в момент, в който се въведе тази нова основа и нов принцип, бизнесът ще спре да плаща толкова пари. Тоест цялата тежест ще се прехвали върху гражданите. Според различни оценки, стойност, размера на такса на смет ще се покачи между 3 и 10 пъти. Никой на избираема длъжност не иска да си го причини това нещо. Особено сега в момента на предстоящи кметски избори. Да, още повече, че има и вратичка в закона. Да, трябва да бъде от 1 януари 2025 година, но в закона мисля, че член 67, няма значение. Има такава линия, която казва, че Общинския съвет може да вземе решение за определяне на такса битови отпадъци на основа различна от реално изхвърленото количество, ако възникнат обстоятелства, които възпрепятстват въвеждането. Подозирам, че ще възникнат такива обстоятелства. Да, и аз подозирам. Само, че се върне 3 до 10 пъти увеличена цена, това е доста сериозен. Това е самото начало. Само да уточним нещо. Между 3 и 10 пъти означава, че всяка община ще може сама да определя метода на изчислението. Точно за това се получава и разликата в увеличението. Какъв е този начин на изчисление? Има ли някаква среден начин, по който се прави? Какъв е опита на Европа, да речем? Сега, по принцип, трябва да имаме директива, която, т.е. наредба, която трябва да дойде от Министерски съвет, която трябва да уточнява начина и да дава на общините методиката. Нали, тази наредба все още не съм чувал да се работи по нея. Трябва да имаме предвид, че всъщност тази такса има 3 компонента. 2 от тях са пряко свързани с управление на отпадъците, т.е. ние плащаме за транспортиране на тези отпадъци до определени площадки и на второ място за третирането на тези площадки, а на трето място за чистотата на града, за поддържане на чистотата. Първите два компонента има логика да бъдат на база на реално изхвърлените отпадъци, третия не, нали? Защото чистотата трябва да бъде плащана на глава от населението. Така че ще трябва общините да намерят баланс между една фиксирана част от тази сума, която ще бъде на глава от населението, и оттам нататък вече частта, която ще бъде на база на реално изхвърлените отпадъци. Но и тук има едно много голямо но, защото ние, ако искаме да въведем принципа плащаш колкото изхвърляш, ние трябва много дълбоко да реформираме сметосъбирането на база на два други принципа.
И първият принцип е премахване на анонимността. Тоест ние трябва да знаем кой колко реално изхвърля. Което значи... Чакайте сега, това е важно. Дайте да уточним как става тая работа. Доколкото разбрах онзи ден, да речем един голям жилищен блок. За всяко отделно домакинство ще има по един контейнер. Той ще се отключва с чип. Тоест, знае се този контейнер на кое домакинство е, идва някой, мери го. Точно така. Значи имаме няколко инструмента. За зоните с ниско строителство имаме индивидуални контейнери. Всяка къща си получава контейнер, там е лесно. За зоните с високо строителство, там имаме така наречените зелени острови. Места, където имаме сиви контейнери за смесени битови отпадъци и контейнери за всички видове отпадъци за разделно събиране. Опаковки, хранителни отпадъци трябва да въведем и такава схема. Отпадъци от обувки, от текстил също трябва да въведем до 25-та година такава схема. И там вече имаме достъп с чип. Тоест ние трябва да имаме умни контейнери. Умният контейнер е този, който познава кой го отваря, който може да измери по някакъв начин обема или тежеста. Тоест, ние говорим за чисто физически изглежда като един контейнер, в момента в който аз го отворя, той да речем е подземен и преразпределя към моята там част от общия. Да не си представят хората, че пред блок от 20 етажа има 150 контейнера. Не. Имаме един остров, който е примерно за един блок или група от блокове, в които всяко домакинство има чип. Вие взимате чипа на вашето домакинство и отивате да изхвърлите смесения битов отпадък. Като преди това сте отделили опаковките, пластмасата, хартията, метала, стъклото, всички тези неща отиват на друго място. То това е смисъл да не плащате за тях, защото в момента ние плащаме и за това. Като го изхвърлим в сивия контейнер, ние плащаме за това. При новата система те ще се събират отделно, ще продължат да се събират отделно, а ние ще хвърляме само това, което не може да се рециклира. Отивате, отваряте с вашия чип този контейнер, изхвърляте контейнера, има датчици вътре, които или по обем, или по тежест. Изпращате информацията в сервер, което значи обаче, че те трябва да са непрекъснато свързани и значи, че непрекъснато трябва да са захранени с електричество. Малко сложно ми изглежда системата и отгледна точка на възможност на общините, защото да речем една община като София, може би ще успее да изгради такава система. Ма една община, да я знам, без да искам да обиждам никой, но като Червен бряг, не ми се струва сериозно. Освен това, има и друг проблем, поне който аз виждам. Това изисква изключително дисциплина от страна на гражданите. Особено имайки преди, че трябва да разделяме от битови отпадък в този общ контейнер с чипа. След това имаме вече едва ли не задължение да събираме така, разделно. Да. Представете ли си го това в една държава, която, как да кажа, не сме особено свикнали да изпълняваме гражданските си задължения, за разлика от гражданските си права? Ами вижте, тук в това отношение и общините, и държавата са в огромен дълг на гражданите, защото има една огромна бездна от неразбиране и незнание. Управлението на отпадъците е сравнително сложен процес, но никой не е длъжен да разбира от тези неща. Но на базата на това незнание са се създали едни доста устойчиви негативни нагласи. А на тяхна база пък вече имаме едни много стабилни стереотипи, поведенчески стереотипи. Това, от което е необходимо, е масирани, мощни информационно-образователни кампании. Хората трябва да разберат за какво го правим това нещо. Каква е ползата лично за тях? Как това ще се отрази на джоба им? Как ще се отрази на здравето им? Сега. Ако се въведе системата, въвежда се, всичко върви прекрасно, как това ще се отрази на нашата градска среда? По-чисти градове ще имаме ли в крайна сметка? Абсолютно категорично, точно така, да. Да. В крайна сметка тук имаме две ползи. Едната е за джоба ни, другата е за качеството на живот. А качеството на живот със сигурност, повишеното количество на разделно събрани отпадъци, ще се отрази на чистотата, на въздуха, който дишаме, водата, която пием, храната, която ядем, на чистотата на улиците, в които живеем. Това е една пряка зависимост, но тя трябва да бъде много ясно обяснена на хората. И това е моркова, защото в крайна сметка въвеждането на основа за плащане на такса за битови отпадъци на база на реално изхвърлени отпадък е морква. Трябва да има и тояга. Тази тояга дори в момента съществува. Въпросът е, че няма воля и тя не се прилага. Значи във всяка общинска наредба, включително и в Софийската, но всяка българска община има такава наредба, в нея се забранява изхвърлянето на смесен битов отпадък на битов отпадък, на който ясно е обозначено, че става за рециклиране. Тоест, всяка бутилка, на която имаме зелената точка, всеки кашон, на който имаме зелената точка, вие нямате право да го изхвърляте в сивия контейнер. Глобата е между 300 и 1000 лева. Днеска, ако това днеска има кой да го наложи, той може да го направи. Мога да ви губят първи път. След това вече глобите стават по-големи. Не съм чул някой да е глобен. Казвате, че няма да успеем да въведем
новите правила до 2025 година, тогава кога очаквате най-рано да успеем да... Говоря за така, пълно въвеждане на реформа. Не, по принцип всяко генерализиране е порочно. Със сигурност има общини, които ще са отечници, които има желание, в които всички заинтересовани страни гледат в една посока. И общинското ръководство, и бизнесите, които са пряко ангажирани с този проблем, а и хората са по-мотивирани по някакъв начин, по-образовани, ако щете, и така по-съзнателни. Те ще дръпнат напред със сигурност, но ще има общини, които с дълги години ще се влачат и няма. И със сигурност ще имаме едно разслояване и крайна дата никой не може да каже, но... Цялата тази реформа е част от една по-голяма тема, от един нов начин на правене на стопанския живот. Наричаме го кръгова икономика, тя е различна от линейната, която използваме в момента. Накрая, това ли е бъдещето? Това ли е начинът, по който ще работят и гражданските ни, и стопанските ни отношения, и отношенията ни с администрацията? Да се опитваме да използваме максимално много вече използвани стоки, услуги. Точно така, и потребителски стоки. Още един път, и още един път, и още един път. Категорично това е бъдещето, да. Просто защото линейната икономика в един момент се оказва, че ние просто не можем да продължаваме така. Ние трябва да отдадем дължимото на линейната икономика, в крайна сметка тези невъобразими нива на благосъстояние, които човечеството достигне благодарение на нея. Само за 100 години на миналия век 20 пъти се увеличи брутния вътрешен продукт. Живеем в най-доброто време в историята на човечеството. Но в един момент се оказва, че тези предположения, на които тя стъпва, че природните ресурси са безкрайни, че те са достъпни, че те са евтини, се оказва, че просто не е така. И затова ние трябва да минем към решаването на тези два проблема, които линейната икономика поставя. Един е изчерпване, другия е замърсяване. Всъщност кръговата икономика решава тези проблеми. Изчерпване и замърсяване. Знаете ли, вчера си говорих с познати по тази тема, че вие ще ме гостувате днес. Тук помолиха ме да ви питам нещо. Бакулът, който изхвърляме разделно, наистина ли се рециклира? Някой следи ли го това нещо? Има ли регулация? Защото много хора се смятат, добре, аз ги събирам се разделно, хвърлям ги тук в едни кофи, ама то къде отива това нещо, в крайна сметка? Категорично се рециклира. Значи, вижте, това няма абсолютно никаква логика. Първо, вижте, че цветните контейнери са различни от сивите контейнери. Тоест, няма как камион за сив контейнер да вдигне цветни контейнер. А цветните контейнери, вижте, организациите за оползотворяване на отпадъци от опаковки имат два потока на приходи. Един от таксите на техните клиенти и втория е от разделно събрани отпада, който те продават. Те не получават пари от държавата, те се хранят от това. Тоест, най-добрият интерес на тези организации, които са собственик на този отпадък, е да го получат максимално чист, максимално разделен, за да могат да го продадат. Няма никаква логика да отива след това и да го изхвърлят. Това са техни приходи, от които те се лишават. Имаме ли добри примери за новия начин на събиране на смети и въобще новия начин на изчисляване на такса смет от Европа? Тоест, вече има много системи. В смисъл, това се прилага от десетки години в различни общини при децентрализиране на Европа. Имаме системи, които са точно на базата на специални турби. Примерно в Англия, в Швейцария. Система, която аз не съм много убеден, че тук ще работи. Всъщност, вие плащате вашата такса за смет, купувайки си съответната турба. Тя е специална турба, не може да бъде сбъркана, слагате в нея в определен ден, от общината минавате и събирате, изнасяте. Като има жестоки глоби, ако се злоупотребява с тези турби, изхвърлят се неща, които не би трябвало да бъдат вътре, просто си има цели отдели, буквално инспектори и следователи, които разследват кой какво изхвърля. Затова трябва и при нас да има нещо като зелена полиция. Много силна дума, но инспекторатите със сигурност трябва значително да повишат капацитета си за налагане на тези неща. Много ви благодаря. Емил Георгиев, консултант по кръгова икономика и зелен маркетинг, беше на гости. Говорихме си за новия начин на изчисляване на такса смет. 3 до 10 пъти увеличение за домакинствата, но си много добър положителен ефект. По-чисти градове, повече рециклиране и кръгова